Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми зрители! Днес започваме предаването с един гост, един наш колега и изключително талантлив човек. Познавате го всички, вероятно, Красимир Панайотов. Здравей, Краси! Ако искаш, можеш ти да кажеш на хората, на зрителите, за какво сме тук. Имате нова песен с твои колеги. Значи става дума за Трифони приятели. Това е един проект на мой стар приятел, който се знаем от Смолен още. И много се радвам, че той продължава така творческия си път и продължава да бъде след така полузатворен и креативен. А как се казва песента? Песента е Сирашки живот. Доста тъпе, но пък за сметка на това много искрено. Сирашки живот, за какво става въпрос в тази песен Сирашки живот? За млад, да кажем, човек, който рано е останал без родители и общо взето се опитва да намери душевния си баланс. Песента помогна ли му? Нямам представа, но факта е, че той я създаде. Приятели му помогнахме. Добре, значи песента се казва Сирашки живот. Автор на текста и на музиката е Трифон Лулчев, нали така? Да. Кои други участват в този проект? Аз ще си погледна записките, защото да не забравя някой. Значи Трифката е ясен. Пламен Божиков. Джеро, който е китарист на Zoom, ведно с Пламен Божиков. Марин Марински, който също е част парченце от Zoom. И моя милост в качеството си на дръмър, на барабанист, нали? Аз пък съм, да кажем, представител на афазия. Кога се зароди тази идея за тази песен Сирашки живот? Може би Трифката е човека, който трябва да отговори така по-точно на този въпрос, но аз мисля, че не от вчера е този ден. В смисъл, тази песен предполагам, че зрее в него от доста време. Как ви покани да участвате и ти, и Пламен Божиков, и другите, които участват в проекта? Трифони приятели, така формулирано, много ме кефи. Защото това в крайна сметка дава отговор на всичко. Както казах, с Трифон се знаем от много време. След като сме така приятели, беше най-нормалното нещо на този свят. Проектът му да се каже Трифони приятели. Той просто помоли всеки един от нас, нали, да се включи, кой с каквото е компетентен и адекватен. И така, виждам, че на него нещата му се получиха. Какви бяха така по-интересните неща, които се случиха по време на изпълняването на този проект, като предполагам сте се събирали много пъти на репетиции, вече на самото озвучаване на песента и така нататък. Разкажи няколко истории, които евентуално могат да вълнуват зрителите. Точно е тук е момента да те разочаровам, защото с някой от групата въобще не сме се виждали, както се казва, по време на... Нямаше нещо като репетиции и такива неща. Просто нещата стават поетапно и между другото това е една практика, която е и европейска, и световна. Не е нужно, примерно, аз и ти да се виждаме по едно и също време, да сме по едно и също време в студиото, за да може да направим една песен. Въпрос на технология. Добре. Колко и време? Да кажем, комуникация, разбира се, някаква, пък било той дистанционно. Колко време продължи цялата направа на тази песен от до? Между другото, запомни си въпроса, защото да не забравя, все пак парчето го доведохме до там, че то има и клип.
Да, между другото, ние сега в края на предаването ще пуснем клипа или някакъв друг вид... Той е по-скоро част от работната сесия. Бекстейджа. Да, става дума за... за барабаните по-скоро, нали? За които съм отговорен аз. Но клипът е страхотен и би следвало да се благодаря на Маринката за него. За самата видео изработка. Да, да. Той се погрижи, поне това е, което аз знам. Когато чу за първи път тази песен, между другото, ти кога я чу за първи път като аранжимент, като музика? Еми, може би минаха 2 месеца от тогава. Само 2 месеца. И с какви впечатления остана? Тя тогава имаше ли текст или имаше само мелодия? Имаше текст, да. Най-напред чух някакво демо. След това бях помолен да запиша барабаните, за което не ми трябваше много колебание. И беше окей, наистина. Това е чисто така професионална, но приятелска работа. И доколкото разбирам, така и доколкото имам усещането, не ни трябва много думи, за да се разберем какво трябва да се случи и кой какво да прави. Въпреки че ти не си автора на тази песен, каква според теб е... какво е посланието, което Трифон и вие искате да дадете на аудиторията, която ще гледа и ще слуша, може би най-вече, песента? Мисля си, че Трифката имаше така доброто желание да извади това парче от себе си. Трябваше по някакъв начин да го постави пред хората и да се освободи. Ако, нали, а то е било някакъв товар за него. Така че, според мен, той се справи по един така готин, чудесен начин и вярвам, че той в момента се чувства добре. А твоята част с барабаните, каква част така от песента вземат? И не говоря само за времева и като емоция и така нататък. Опиши твоите части. Ами, самата запис сесия, самото видео, когато ме снимаха, беше наистина забавна. Аз така бях попаднал в едно... В интересен момент бях, някакво такова душевно полудяване. И имаше хвърляне на палки, въртене на палки и хвърляш палката, после някой трябва да ходи и ги събира или просто се... А откъде? Откъде дойде това душевно полудяване? Ами, не знам, нямам. Не съм се анализирал, трябва да ти кажа. Пък и не съм аз важния в този случай. Трифката е важна. Помогна ли ти песента? Песента е окей. Доволен съм, че участвах. Добре, и все пак... Не може да няма никакви интересни истории по време на най-малкото тогава, кога сте я записвали песента и така нататък. Сглобявахме барабани, разглобявахме барабани, чистихме с прахосмукачка. Не знам, в момента аз и сега не мога да се съсредоточа, обаче не е зле, уважаемите зрители, да са наясно, че в момента този разговор, който си говорим с тебе, е така до голяма степен импровизиран и нито Ивайло, нито аз сме се подготвили по някакъв начин. Единствената цел да бъда тук пред вас в момента, и аз се надявам да съм така достатъчно кратък, единствената цел е просто да презентирам едно парче. Да разбираме ли, че ще има и предаване, което ще бъде по... обширно, в което вече ще пуснем песента и ще запознаете хората с по-конкретно. Надявам се, да, нямам нищо против. Аз лично от своя гледна точка го казвам, нямам нищо против и се надявам да се случи, да. Добре, Краси, какви са твоите лични планове от тук нататък в творческия ти живот или пък нещо интересно, което се е случвало, което хората не знаят от последните ти гостувания? Аз продължавам да работя за собствената си група Афазия. Правим нова песен. Организирам доколкото мога момчетата. И по въпроса се работи. Не съм зарязал името Афазия. Добре.
Направихме анонс на песента, сега нека да повторим. Песента, уважаеми зрители, се казва Сирашки живот. Има я в... малко съм застанал така, на криво. Има я в YouTube, доколкото знам. Има я, да. Така че спокойно може да я, да я видите. Мисля, че Сирашки живот на латиница. Като автор и създател на, на тази песен е Трифон Лулчев. И кои други участват? Значи остават Пламата, Джеро, Марин и аз. Дано да не пропускам някой. Сега можеш да анонсираш и това, което ще пуснем в, в ефир. Малко бекграунд, както се казва. Минутка и половина. Надявам се да ви е интересно. Това е част от записата на барабаните. Чувствайте се добре, дами и господа, и не пропускате хубавото покрай себе си. Уважаеми зрители, връщаме се след минутка.